Разбрали? Ще се внедриш и ще обикнеш някого уж. Лахахихихихихихихи. Тук е отдръп. Добро утро, момчета. Трудно ми е да стана. Колко е часа? 10:30! Абе, идиоте! Не може да схванеш. Колко всъщност е? 10:30. Какво? Трябва на закуска бързо! Пъфи, ставай! Какво стана, бе, хора? 10:30 е. Какво трябва да направя сега? Да закусваш. Така ли? Не трябва ли да направя нещо друго? Да се изплашиш? Добре. Така добре ли беше? Да, Пъфи. Даже прекалено добре. Хайде да се качваме на закуска. Хайде. Опа! Биби! Айде, идвай, бе. Идваш ли? Идваш ли? Да. Разбира се. Хей, момчета, искате ли да се разходим в парка? Не знам. Добре. Делфи, не клати масата! Заради тебе паднах. Съжалявам. Добре, хайде да слизаме долу. Хайде. Добре. Аз използвах бързата процедура, бе, хора! Да. Идиоте, слиза се така. Какво казвате, че трябва да направя, за да вляза в групата? Много е просто. Просто трябва да се направиш, че обичаш някой. Но не си спомням точно кой беше момиче. Избери си някой и се внедри сред тях. След няколко епизода ще нападнем. Добре. Значи, къде да отида? В парка и ще ги чакам там. Да, и по-добре не говори с този глас. Говори с някакъв по-сладурски. Добре. Такъв ли? Такъв ли? Да, но кажи някоя дума. Например, здравей, здрасти. Здравей. Твърде тънко, малко го дебели. Здравей. Съвсем мъничко изтани. Здравей. Точно така, вече си готов. Да. Добре, отивам. Но трябва също и да си подготвиш погледа по-сладурски, за да те вземат в групата. Така че по-добре изглежда и сладък. Да, жалко, че нямаш моите хипноспособности, за да е по-лесно. Я не ми се фукай, Пъв. Ти си нов, така че ще слушаш нас. Няма да правиш каквото си поискаш, ясно? Така ли? Не му обръщай внимание.
Не му обръщай внимание. Хайде, отивай. Добре. Той ще се провали. Пъв! Мисля, че това е добро място за чакане. Хайде, момчета, ще изпуснем промоцията на хот-дог. Идвам, де. Ох, това е най-хубавото нещо. Мисля, че това за те. Сме тук. Ей, виж ли това зайче? Изгуби ли се? О, ами да. Да ти покажем пътя до вас, къде живееш. Има ли храна у вас? Казвай бързо. О, ти си ме даш по цвят. О, ами много е далече, но... добре, нямам нищо против. Но ще мина през будката за хот-дог. С кой говорите, му хора? Кой си, ба? Що страшава с приятелите ми, ба? Абе, я са махай! Абе, я са махай! Ох! Делфи! Да, братко? Опа. I'm sorry, my pitch. Но къде точно живееш? В Сахара. В пустинята Сахара? Ама това е много далеч. Никой не е ходил там от стикитата. Съжалявам, но не можем да те изпратим. Ами, няма нищо. Чакай. Защо не предушуваш няколко вечери у нас? Какво? Не. Какво? Какво мълъж? Ще ме ядеш да пасите ли? Ох, стига! Опа, I'm sorry. Какво? Ами, добре, ние имаме огромна къща, има място и за теб. О, благодаря ви. Как се казвате? Ами, аз съм Кити. Аз съм Делфи. Наричай го, идиот. Добре. Аз съм Пъфи. Аз съм Долфи. Приятно ми. И на мен също. Хайде да отиваме вкъщи. Ще мина да си взема хот-дог. Добре. Хайде, хора. Кога ще дойде Тос? Здрасти, Бони. Успя ли да се внедриш сред тях? Ами, да. Ще остана няколко дни при тях. И после какво ще правиш? Трябва да си тръгнеш. Ами, значи ще гледам да им харесам колкото може повече. Дори това няма да ти стигне. На мен ли го казваш? Чух ви! Така ли? Ние говорихме на Шарки. Не говорихте на мен. Добре. Аз ще бързам, защото това беше уж само един хот-дог. Добре, но ще ти трябва и време, за да го изядеш. Ще го ям по пътя. Добре. Дайте ми един хот-дог. Ама наистина ли дойде за хот-дог? Започваш да ми приличаш на идиота. Какво? Нищо. Чакаме цяла вечност. Защо просто не се откажем?
Не, Долфи, няма такива. Ние винаги ние никога не се отказваме. Дойдох. Какво си казвахте? О, нищо. Беше се един съмнителен заек. Ами, добре. Съжалявам. Няма нищо. Хайде да отиваме вкъщи. Ти идваш с мен. Хайде да тръгваме. Ето я нашата къщичка. Харесва ли ти, Бъни? Да, много е хубава. Хайде, Делфи. Идвам. Виж колко е просторна. Уха! Чакайте и мен, хора. Къде искаш да спиш? Не знам, а вие къде спите? Аз спя в този ъгъл. До прозореца. Аз спя тук до Пъфи. Аз спя до Пъфи, от другата му страна. Аз спя в ето този ъгъл. Не знам. Може би до теб. Добре. Какво каза Делфи? Т.е. Долфи? Нищо. Да лягаме да спим. Защо се гледа така? Неко поднасям този. Рано сутринта. Какво? Всички спят. Време. Какво? Къде отива той? Тук съм. Браво! Успя ли да преспиш поне една нощ? Да, и мисля, че никой не ме забеляза, когато се измъкнах. Това е добре. Успя ли да се намериш някой, в който уж да се влюбиш? Да, има едно котенце. Кити! В миналия епизод се опитахме да я хипнотизираме и да я внедрим сред нас, обаче се появиха Пъфи, Долфи и Делфи. Да, и тях ги срещнах. И какво мислиш за тях? Според мен Долфи не ме харесва много. А ти харесваш ли го? Не особено. Добре. Момчета, какво мислите за мисията? Справил се добре като за начало. Супер! Ще гледам да се справя още по-добре. Прави остри завои, защото естествено всичко трябва да е остро. Не го разбрах много добре, но добре. Също не си играй много с огъня. Може да те погуби. Да, той е прав. Ставаш малко...